Месец февруари, мисля, че беше на 12 февруари 1999 година. In February, I think it was the 12th of February 1999. Аз работех в пустинята и получих като лекар и ми се обади мой приятел и колега англичанин. I was working as a doctor in the desert and I received a call by a friend of mine who was English. И ми каза, че моята съпруга и още няколко други сестри са изчезнали. He told me that my wife and some more sisters have disappeared. Аз веднага потеглих за Бенгази, прибрах се в къщи вечерта и намерих пълен хаос. Личеше, че е извършен обиск в къщата ни. I started to Benghazi at the same moment. When I got there this night, I found our house completely in chaos. Obviously, there was some police searching for something. И започнах да търся съпругата си и другите сестри във всички полицейски участъци. I tried to find my wife and the others in all the police departments. И само така един полковник ми каза да не ги търся повече, защото е много страшно опасно и ще арестуват и мен. One colonel told me to stop looking for them because it's very dangerous and I would find myself arrested also at the end. И на 19 сутринта ме арестуваха, караха ме в една кола и ме закараха в Триполи без никакви обяснения. On the 19th I was arrested, put into a car. I got to Tripoli without any kind of explanation. Вкараха ме в една голяма сграда, взеха ми колана и след малко дойде група полицаи, които тогава не познавах и започнаха да ме бият. They put me into a big building, they removed my belt, they put me into a premise. In a while a group of policemen that I didn't know by that time came and started to beat me. По-късно вече разбрах, че това са Хараб Дербал, генерал Хараб Дербал, полковник Джумамишли и така нататък. Later on I understood that this was the General Harbor Debal, Colonel Jumamishli and other people. През цялото време ме разпитваха за приятелите ми или дали някога съм пътувал и бил в Израел. All the time I was asked about my friends and whether I have been in Israel. Никой не ми обясни защо съм арестуван, защо ме бият. No one explained me why I'm arrested or why I'm getting beaten. След това в подземията, по-късно научих, това е главно следствено управление, и ме вкараха в подземията, дълбоко под земята, в една килия, в която няма прозорец, няма светлина, няма кружка, няма нищо. Later on I understood that that was the main police department. I was put in the suburbs, in a cell with no light, with no electricity, with no window and no place to sleep. И там бях 130 дни. I spent there 130 days. Без никакви обяснения, без да ми предявяват обвинения, само ми разпитваха от време на време за моите приятели, за това знам ли какви лоши неща е вършила моята съпруга. I never received an explanations. They just asked me every day, asking about my wife and my friends. В продължение на първите 100 дни аз не видях слънчев лъч, не видях светлина. От време на време ме хранех с малко хляб. I didn't see any sunlight for 100 days. From time to time I received a little bread. И след това един ден ми закараха с вързани очи в някаква хубава сграда. По-късно научих, че това е прокуратурата. И там прокурора ми предяви обвинение, че съм съден, ще бъда съден за убийство, за заразяване на 400 Те бяха 390 деца с вируса на СПИН. One day they put something on my eyes. They took me to another good building where I understood and I was told that I will be convicted for deliberately putting the virus of AIDS to 390 children. Аз отрекох всички тези обвинения. I denied all the accusations. И след няколко дни отново в една кола сложиха ме и ме закараха в затвора Ждейда. In several days they brought me to the Judea prison. Там ме вкараха като дете убиец с такова обвинение в единична килия, 1,80 на 1,50 м.
I was put in a single cell, 1.50 to 1.80, as someone who has killed many children. В тази килия понякога бяхме дори по 6-7, а веднъж 8 души. Sometimes in this cell there were 6 or 8 people. В продължение на 750 дни съм пил солена вода, защото там сладка няма, а не беше и забранено свиждане. In 750 days I was drinking only salty water and no one was allowed to come and see me. Почти нищо не съм ял. I ate almost nothing. И съм прекарал всички тези 750 дни полуседнал. И в такова. I spent these 750 days semi-sitting on the floor. След това започнах да ни водят на съд. They brought us to court then. Малко след това ме преместиха в обща килия в затвора. After this they changed the cell where I was staying. В тези единични килии аз бях с още, там имаше 28 килии, бях с още 80 души осъдени вече на смърт. In these cells there were 80 people who were convicted to death. Докато бях там, изпълниха присъдата на 6 души. While I was there, 6 people were executed. А малко по-късно и на още двама турци, които бяха съдени за убийство. Later on, 2 more Turkish men were killed and executed. А преди това аз бях с тях в една килия. I used to be with the same cell with them. След това ме преместиха в общите килии. Then they moved me to the common cells. Където бяхме средно около 70 души в една килия. We were 70 people in one cell. Която беше с големина за 20 души. It usually can be habitated by 20 people. Там в един ъгъл има една дупка за туалетна. In one of the edges there were a hole that shall be used as a toilet. Всички мои съкилийници, които бяха около мен, повечето предстоеше да ги осъдят на смърт, защото повечето от тях бяха убийци и убийци. Most of the people in this cell were killers and they were supposed to get a death penalty. Всеки ден имаше ужасни сбивания, намушкване с нож. Every day there was a lot of beating between them and killing each other. Всяка една минута там беше борба на живот и смърт. Every minute there was a fight between the death and life. Едва през това време вече се видях и с Ашраф, когото никога не съм познал преди това. By that time I met Dr. Ashraf that I have never met before. Научих колко са измъчвали ужасно много нашите сестри, особено съпругата ми. Understood to what tortures my wife and the other sisters were put, especially my wife. Имаше добри полицаи наистина, които ми разказваха как изглеждала тя по време на мъченията. There were good policemen who explained me how she looked like during the torture. Как е била цялата синя от тук, от брадичката додолу до краката. How her whole body was blue from the chin to the legs. Малко след това, още нямаше година, ни преместиха в един полицейски участък. In 1 year they changed us and pulled us into a police department. Където вече условията бяха по-добри. Where we had better conditions. Където официално либийците показаха, че ние сме фактически златни заложници. Officially the Libyans showed that we're golden hostages. След това следваха съдебните процеси в Бенгази. За мен този ден беше най-страшният в живота ми, въпреки че излизах на свобода. For me that was the worst day in my life, even that I was let free. Защото всички останали бяха толкова невинни, колкото и мен. We were all innocent. All the others were as innocent as me.
Но те, либийците, искаха да покажат, нали, ето виждате ли, ние осъждаме тези, които са виновни, а тези, които са невинни, ги освобождаваме. The Libyans wanted to show the world that they let free the innocent and convict the guilty ones. Следващите 3 години живях в посолството, българското посолство в Триполи и имах разрешение 2 пъти в седмицата да посещавам сестрите и съпругата си. I spent the next 3 years living in the Bulgarian embassy in Tripoli, and I had permission to see my wife twice per week. През седмицата ходех да пазарувам, да им купувам нещата, които са им необходими, дрехи, храна и им ги занасях. I went shopping during the week, clothes, food, and I was bringing these things to them. Всички посланици, европейските, и японски, и канадски, ми обръщаха особено внимание. Редовно посещавах техните резиденции и обсъждахме плана за освобождаването на, както аз ги наричам, момичетата. I was recent guest to the ambassadors of the European Union, the Canadian, the ambassador of Japan, and we were discussing how to let them free, as I tell them, the girls. Присъствах на всички съдебни заседания, включително и на това, когато бяха обявени и вторите, и третите смъртни присъди, вече като зрител. I was in the viewers of their trials, the second and the third death penalty. И всеки път виждах как тия невинни момичета и моята съпруга се държат наистина по-мъжки. Every time I saw how these innocent girls and my wife were keeping straight and strong. Нито една от тях никога не се предаде. No one of them let their feelings get over control. След трите смъртни присъди дойде поредният цирк, когато обявиха, че заменят смъртната присъда с доживотна. After the third death penalties, there was another circus. They said that they will change the death penalty to a life imprisonment. Няма да ви разказвам подробности, много е дълга историята, но ще ви кажа, че след 48-часови преговори на 24 юли сутринта качиха ни на самолета 2007 година, качиха ни на президентския самолет на Саркози и ни докараха в България. I will not get into details. I'll just tell that after 48 hours of negotiations, on the 24th of July 2007, we departed in Bulgaria with we were released, and we got into Bulgaria with the presidential plane. И сега искам да разкажа за едно от най-хубавите неща, които ми се случиха, откакто съм свободен. I want to tell about the best thing that happened to me after I'm free. Миналата година нас ни откри Yank Barry. Last year we were found by Mr. Barry. Аз видях в него човека, който наистина ужасно много помага на хората по света. I saw the person who really knows how to help people all over the world. Той е толкова мил и толкова готин, че ни плени с самото ни запознанство, самата първата ни среща. He was so nice and good that we fell in love with him the first time we saw him. Заедно с него, с голямо въодушевление започнахме да помагаме на хора, които са избягнали в беда, като нас. Хора, това са предимно мусулмани, сирийци, египтяни, нигерийци, афганистанци, които са намерили убежище в България и на които живота е ужасен тук. Together with him, we're helping to Muslims in Bulgaria who are having a very hard time. Egyptians, Syrians, people from Afghanistan, who are refugees in Bulgaria and are having a very hard time. Помагахме и на български деца. We used to help the Bulgarian children also. Той просто някакси отново, нали, и емоционално, и както ще го разбирайте, ни върна така вярата в живота. Emotionally and whatever way you can understand it, he gave us back the faith in life. Благодаря ти, Янк. Thank you, Yank. These are truly amazing people.
The first time I asked Zdravko and Kristiana to be Global Village champions and if they would consider helping Muslim refugees, they said yes immediately. They didn't even think about it. And I've been around the world. I don't know if I could do that after what they went through. I don't think I would have my sanity. But after being in Libya and learning of their situation, one thing I know about Kristiana is she always had her makeup. She always looked great. She never showed them that they affected her. You know, it was take no prisoners. You're not affecting me. And it's an amazing love story how Zdravko stayed there and refused to leave until his wife and the other 4 nurses were released, and the doctor. And it's a story that the world has to understand and hear. I know in America they don't understand it. They will now. And you're looking at 2 incredible people who have become family for me. And we're going to be friends for a very, very long time.